been so many places in my life and time. I've sung a lot of songs, I've made some bad rhymes. I spent my life in stages with 10,000 people watching. Yeah. But we're alone now and I'm singing that song for you. Къде ми са детските книжки? Започваме. Тук съм с Дамен, който е само на 40 дни. Закусиха сивите мишки с вълшебните На 2 годинки. язък. Къде ми е класната стая? Къде е Тук пък започва да става вече разбойник. АБВ тире запетая, забравих ги вече, амин. А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник извършва С Стефчо и Наташка. Мисля, че сме на Сливиница. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, Наташка и Стамен. нали? Къде е момчешката дързост? След мене защо не върви? Отминаха стъпките бързи и ехо не чувам, уви. Къде ли се водят войните за моите наивни мечти? Дали пък не са ми сърдити, че съм ги отрекал почти? А днес моят Вкъщи на църковно с Стошето. Много се послушни. геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник Малко бой, извършва както обикновено. геройски бели. Не съм се изгубил безследно, Стати. щом той Още си ме послушни. повтаря, нали? Щом той ме повтаря, дали? На дружба с Джилда. Тошето. Стошето, Флинц. Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Виена. На Квалингаса, Тошто и Джилда. С вълшебните букви язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравият чин? Това е на Кюнплац, също Тошто и Джилда. След това и Стамен с Джилда. А днес моят собствен наследник извършва геройски бели.
Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник Стамен, Дария и Джилда, нали таково? Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря. Тук сме със Стамен на дюни. Къде е момчешката дързост? След мене защо не върви? Отминаха стъпките бързи и ехо не чувам, уви. Къде ли се водят войните за моите наивни мечти? Вече Мелекен. Пък не са ми сърдити, че съм ги отрекал почти. А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се Стамен пази родината с куче. щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник Вече са зори. извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Щом той ме повтаря, дали? Душето и Пепи в ли такова? Това пък е Киренцето. Кирил трети. Също граф. Тодор и Адриана вече са женени. На работа във фирма Шенкер, офиса, моя кабинет. Децата пристигат във Виена. Джилда да ги посреща. Никелсдорф. Самото начало. Това е първата ми кола. Началото на 80-те. Не може граф без каляска. Откъде на къде? Бугарчеви с Пешев. Киро банката, генерал Цолов и сина на банката. У нас. Еха, каква кола, а? Стамен обяснява на трошето. Скака Наташа в Шамбрун. Аз в Шамбрун. С Магда Допмайер. Къщи. Колеги и колежки, на гости у нас.
в офиса на фирма Демент, заседателната зала. Черпим се. Слъчо пред паметника на Съветската армия. Това са съпругите на колегите. Гати. Стамен ме е прегърнал. Ще иска нещо. С Теодора. Голям Стадор. Аман от кръчми. Цветан Марков и Веса с Джилда на Кертнерштрасе. Леле! Веса поркана, както винаги. Васил Санчака и Юлето Прачамбран. Аман от литаковци. Немаше спирачка. Сами с Джилда. Поркаме си и самички. С колежките от фирмата. С Любето и Данчо вкъщи. Първият ми персонален компютър. Commodore 64. Леле! Белведере. Краси Пеев, митничара и младата му съпруга са дошли за кола. Мама слуша новини за преврата в България. Много беше заинтересована. Павката, Нинчето, Дарина и Чавдар. Цветан Марков, Веса и Пешев. Имаше поне готини барове. Джилдичка се готви за тръгване. Милата тя.